Здравейте, приятели, аз съм Dark Wizard. И така че докато ти излезнат съдъчица, Тук с мен с Жокера, Боби 42 и теб, как да те наричам? Мати. И Мати. Не го завързва и на мен. Така, На мен малко покопахме. Само малко. Ама много маничко. Така, взимай си пържоли. Значи имаме 2 моркова и 1 картоф. Няма ги такова, ме си направим ферма. не го завързвай. В този епизод ще видите Това е. не знам какво ще видите. Много неща. Ще видите нещо, пък какво ще видим. И няма да казваме сега, ще направим една работа. Когато сме там, ще почнем клипа. Или айде направо. Да, когато сме там, ще дойдем. Отново сме тук, хора. Бяхме направили друг епизод, обаче той не става, защото имаше лек лак и нищо друго стана, ама то не е намява такова. И сипа ли вода, бе, умен? бях сипал, ама се И изгоря. в този епизод бяхме направили фермата за крави и за овси. Ето я. Бях направили също и това нещо. Да, и аз защото пих вода. Това. Посветна се, бе. Забавя. И ето го. Това е... ето го и тук вътре. Това за кокошките. Да съм добра, защото трябва да си книга. Сега ще покажам пълното ни развитие. Ето го. О, да влезем в недъра, бе. Трябва да оставя всичките айтеми. Така и аз. Във втория чест не остави нищо. Ado, да, вече ето пост. Точно? Да. Точно. Също така и храна, и велики. Да. Не, О, трябва Не ми да харесва засеем Боб. дините. не ми се яде поп. Такива стаито и те неща са много неща. Тако? Там в последния час ги оставим. Какво? Преди малко избегал тук твоята стая и си тук, значи. Не, пих вода. Кой избегал тук, защото ти своята стая? Ето Значи, така. разбира, че разбира. Ето Айде, така. хора, слезем в недъра. И къде съм остал? За какво избягате, попитам Това да те? не го снимаме. Като на чуда влизаме, за какво избяга? Пробирах си книгата и покупката. А къде? И си бил вода, значи, нали? Иначе съм пил вода и Ама съм се- не за това беше тук, нали? Не знае къде. Добре, влезна ли в недъра? Бате. Излезнат. Слъга, нали? Е, Това. What the Това. Да, няма каза, че fuck? Що стяхте на езиката? Чи. Добре. няма да лъжиш. Добре. Тикал съм, да. Като излязохте. Еко. Не знам. Не знам. И как ми знаеш? Ай се облича лека, че хладно. Не ходя. Я. Сигни хубаво се облича. Еко, тук ли сте? Ела има мъфин. тук са. Добре, не искам мъфини сега, мъфини. Сега не искам. Това трябва да го Да, знам. запуши. Не. Да не си яла на компютъра. Не, Сигурен си. да. Пак. Нали, айди към 11 си лягаш. Не.
Айде сега стои ние. После. Ние после. Знаеш как правиш пазарлък, че слегнеш по-рано. Добре. Приключвай си играта, нали? Айде. Добре. Къде си остава водата на тази? А ти да знам, бе? Шет. Ай, стани на мери. Тук беше до мене. Ани, Да. стани на мери. Я чакай. Да я села остава тук. Майко. Снимам клип. Намери я. Всички прочета тръгва да ме бият, бе. Защо си ударил едно? Това откъде тече бахти водопада? Я им копа с водата. Може че не може да изчези така да следва. А? Защо го строиш? Ей, тъй да не, защото има лава пък и... Това го стави, това го ще не трябва, не. Чупи го това, бе, човек, бе. Да, ти виж по-хубаво седи, бе. Хубаво. Къде? И едно ви казвам, сега времето да се абонирате и там. И това е смисъл привет сървър. Той ми изпрати неговата кандидатура, прегледах и ми хареса и го приех. Така. О, виж тази свиня. О, има За какво газ. ползваме това? Аз съм Ахъм. Айде да слизаме. За какво ще го ползваме това? Кое? Това се ще го копае. Кое бе? Черепчета ли? Кое му нарисува именно? Ами, това ще се име такова. Ни работи. Колко е трябва да си? Яла в хубавия свят. Идвам. Хубавия свят. Аз това е грозен. Не, той е подземния. Ами се Това е, прави. това е долния, а пък той е средния. Ела в средния свят. Пък горния свят е там, където е Ендър Драгон. Аре, ела, бе! Идвам, бе! Не стъпна ми ръката. Пак. Какво стана? Къде си? Аз? Да. Наближавам. Наближавам. Пътувам. Чакай, де, излез. Излез. Ела, свали си бронята. Какво? Абе, изгори ма, бе! Бегай. Това беше у нас майка ти те еба газ. Искам да го убия това. Не можеш. Това? Това беше у нас, приятели. Това ще бъм газ. Те ебани мъртана. То не може ли да се убива това, бе? Може. Тогава що да не го убия? Махни се свиня мръсна на чеба. Теле. What the fuck, не бе. Това беше от нас. Може да се абонирате Аде. да харесате. Чао.